Възлюбени могъщо, аз съм присъствие от сърцето на Бог във великото централно слънце. Възлюбени Херкулес и Амазония, възлюбени Бог Сури и Куско, о възлюбени Алмория, възлюбени Ланело от огъня на вашата преданост и любов към волята на Бог, ние призоваваме за установяване в нашите четири по-ниши тела, в нашата душа, нашият ум, в нашето съзнание, същество и свят, в нашите чакри безкомпромисната позиция на тази мрежа от светлина, на божествената геометрия, която е жива във великото централно слънце. Ние го изискваме сега, ние го приемаме там, където сме, о Боже! Ние ви молим да изпълните матрица с вашата светлина, докато изискваме изместване на всички сили против светлината от нашия свят. О Боже, благодарни сме ти, Санат, Кумара, Гаутама, Буда, Господ, Майтре, Исус Христос, Падма, Сапкава, могъщ Бог Кришна, Картика. Призоваваме пълната сила на Бог Сурия. Ние сме благодарни за дъра на науката, за изреченото слово и алхимията на виолетовия плама, които сме получили в тази епоха, по Божията милост, не за някакви заслуги, по милостта на Санат Кумара, по милостта на Сен Жермен и Порция. Следователно, като усърдни чела, ние сега заповядваме на обятността на ума на Бог да бъде затворена в нашата личност и индивидуалност, докато не станем наистина, не станем самите ние въплъщения на личността на Бог, Бог Кришна. Затова всемогъщи Боже, с най-дълбока любов сега наричаме тази мантра за синята светкавица, тези сини светкавични бомби в нашия свят и предаваме всичко, което е по-малко от мрежата на Твоята воля. Това, което искаме за себе си, ние молим за всеки носител на светлината на земята, всеки пазител на пламъка и всеки член на нашата църква, за да могат да бъдат пробудени, освободени, просветени, избавени, избавени от отровата на собственото си невежество в този ден. Всемогъщи Боже, затова заедно казваме: бомби с синята мълния, слезте!